В сърцето на Родопите, където вековни дъбове шепнат древни заклинания, а мъглите крият неразказани тайни, Руфинка, нежна и млада, лежеше сломена от тежка болест. Денем и нощем майчиното й сърце кървеше, а сълзите й се лееха без спир, шепнайки молитви и думи на утеха, докато държеше крехката й ръка. Всяко трепване на свеща в сумрачната стая отекваше като удар върху надеждата им. Отчаянието растеше с всеки изминал ден. Повикаха баячката, която с билки и шепоти се опита да прогони злото, но накрая само тъжно поклати глава. Лекарят с мъдрите си книги и уморен поглед прегледа Руфинка, но и той, безсилен пред съдбата, можа само да въздъхне. Дори свещеникът скръсти кандило, когато пристъпи прага, видя как пламъкът на свещта примигна и угасна, оставяйки ги в мрак, а шепотът на притеснените селяни пред къщата носеше тежестта на неизбежното. Казваха, че това е съдба, която трябва да се понесе с търпение. Руфинка лежала тихо, с поглед, загледан някъде далеч, отвъд залязващото слънце, което обагряше небето. Докато мекият вятър люлееше завесата, тя препускаше през спомените си щастливи дни на поляни, сред смях и цветя, когато животът изглеждаше безкраен. Всяка картина беше тъжна мелодия, която никой не можеше да чуе, освен самата нея. Нейната ръка бавно посягаше към последния лъч светлина, преди нощта да обгърне всичко. И тогава тишината изпълни стаята. Леглото остана празно. Свеща догоря. Само малките й вещи, изплетена кърпа, изсъхнал букет, дървена свирка останаха, за да разказват за нея. Руфинка си отиде, но нейната нежност, болка и съдба се вплетоха в сърцата на хората. И до днес песента за нея се пее, не за да всява страх, а за да я помним, като символ на българския дух, вечен като реките, които текат през Родопите под сиянието на новото утро.